Súper, sí. Mane celé mobilka. Obyšle čo dole. Ajde druhý tigr. Една шепичка котен съм си го прибрал от улицата. А сега какъв е тигър? Огромен. Бенгалски тигър. Уникален. Вижте каква лапа има. Огромна. С какви ногти. Каква сила само. Целия му олигави. Мален. Ма ти много ме обичаш, бе. И аз те обичам. Ой, се удар така. Има ли по-голямо коте от това? Надали. Уникален. Уникален ктарък. А, айде сега за финал ма захапи и намирясаш.